Заповядайте в свят на змейове, лами, самодиви и смели герой. История, в която предания и легенди се преплитат с аромата на липи и вълшебство. Легендата гласи, че ако змей залюби мома, тя е обречена. Той изпива силата й и тя започва да линее, а скоро след това умира. Без значение дали е обикновена смъртна или царкиня. Но за да се спаси от любовта на един змей, Вида, господарката на Видин, го подлъгва с измама и успява да го вгради в основите на крепостта си. За да закриля любимият и град за винаги. Единствено в нощта бележеще изтичането на хиляда години, змеят има шанс да се освободи, ако друг заеме мястото му. Прочетете една поредица за прошки и отмъщение, за пророчество, сбъднало се в вихър от предания и легенди в книгите на Симона Панова Змей побратим и Змей Закрилник.